с песента Яна Турчин Лъгала. Поздравявам всички вас от Яна Турчин Лъгала, Яна Турчин Лъгала, ой, ой, куде, кай до Магала бе. Нашега го лъгала, нашега го лъгала, ой, ой, куде, кай до Магала бе. Отчинчега не знае, отчинчега не знае, ой, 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 Папокани сватове, папокани сватове, ой, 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 куде, ну кай до Магала бе. Я на дори не теше, я на дори не теше, ой, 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 куде, ну кай до Магала бе. Айде, Яну, айде, мате, бери, сарай, ой, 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 куде, кукай, до Магала бе. Астрана, мале, ставам, верата си не давам, ой, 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 куде, кукай, до Магала бе. Мили хора, ама ние не идваме за първи път тук. Вече втори, трети път, благодарение на този човек, с който сме много приятели. Ама защо? Защото това е един, ама много добър, интелигентен, възпитан човек. И ни харесва, затова ни кани. И по този повод, аз лично съм направила тази питка, като пожелавам на него и неговото семейство и в цялото село само здраве и късмет и благоденствие. Заповядай, господин Иван. Искам да благодаря на тези самоковски момичета, които са ми искрени приятели. Техното читалище също е Васил Левски. Днес имаме двоен празник. И ние, и те празнуват. Аз им благодаря от сърце, че те са единствената самоковска група, която изяви желание да дойде днес и да участва. Просто симпатии към тях, още един път повтарям, имам специални. Уважавам всички, но те оттам е толкова далече да дойдат да участват, благодаря им от сърце. А грамотата, която се полага, искам да връча на моята добра приятелка, без да ми се обижда другите, баба Мария, която е на 86 години. Искам да й връча тази грамота на нея, да е жива и здрава и винаги е така да идва тук, да ни весели, да пее и да участва докато може. Най-мило
да кажа. Първия беше сирома, селски говеда пасеше, по кило брашно носеше, яло се сладко ядеше. Сега е реда на тебе, на тебе, либе, да кажа. И ти си, либе, боляри, боляри селски чорбаджи, кемери пълни са злато, камбари пълни са жито. Яло си, либе, изделя.